двете страни, защото е много тежка. Е тежка, защото е пълна с книги. Тези книги аз взех преди малко от земната на нашата любима библиотека. Аз съм Юлия Спиридонова, аз съм детски писател и страстен читател. Наскоро ме питаха кое е най-любимото ми място в София и аз отговорих с цяло сърце, това е столичната библиотека за мен. Аз много обичам да идвам тук и малко да повдигна това минорно настроение, като кажа, че като редовен читател и посетител мога да кажа, че през последните 3-4 години нещата много се промениха, има много повече читатели. Особено в детския отдел има много деца, които идват и стават все повече деца. И аз съм щастлива да кажа, че моето любимо място в София е любимото място и на много деца. И смятам, че е крайно време нашите деца да идват все повече деца, да четат повече деца, но за това ние всички имаме нужда от подкрепата и на държавните институции, да не правим всичко сами, да не сме вечно на мускули. Децата ни заслужават това и в името на четящите ни деца, нека нещата се променят и нека не ги оставяме само с този протест и само с тези минути. Благодаря.